Тази история между нас си е улична котка. Не очаквай да бъде раболепна, послушна и кротка. Тя цената си знае. Оцеляла е въпреки всичко. Тук в огромния град, в Мадрид, оцеляла самичка. В студи пек, ах, мадридския пек. Сам самичка, напълно бездомна. Не очаквай да заближа ръката ти, нито даже да те запомни. Ти какъв си? Един от безбройните тук в живота и минувачи. Спри да чакаш от нея, унизена, да моли, да плаче. Зная, кучки обичаш. Хем опашки въртят, хем опашки подвиват. Но какво да се прави? Тая моя любов, ей такава е, дива. Ти си знаеш, нали? Ногтите са и готови. Ни и пука. Кударат си дал Бог, даште нови любови. Тая история между нас си улична котка. Горда осанка, фина походка. Ако поглед ти хвърли, с него само, навярно, те мери. Мислиш ли, че и пука от театралните ти изневери? И не ще те завърбвам. Утре даже не ще те погледне. Но не дей я намразва. Може да е последна. Браво!